Идеята на събитието да отбележиме по един скромен начин, представяйки последната му книга, 140-та годишна от избухването на Прилското въстание и 176-та годишна от рожденията на двама легендарни българи, Хаджи Димитър и Стефан Караджа, които се навършваха вчера и днес. Първият роден е Хаджи Димитър на 10-те, днес отбелязваме рождения ден на Стефан Караджа. Много неща, предполагам, че ще бъдат казани и чути най-важното. Книгата Прилското въстание и възстановяването на княжеството България ще бъде представена от господин Границки, който е издател на книгата. Като цяло организацията ще премине, той реално ще води срещата. Така че добре дошли още веднъж и да се залавяме за работа. Историята ни очаква. Господин Границки, имате думата. Уважаема госпожо Стоянова, драги приятели, госпожи и господа, висока чест е за нас с академик Косев да бъдем тъкмо на 11 май. По стар стил, както знаете, празникът на светите братя Кирил и Методий. Щастливи сме, че сме в града Герой. Казанлък отдавна сме обещали на вашата прочута кметица. Тази среща, ето сега я осъществяваме. Разбира се, вашата високоинтелигентна аудитория знае и познава добре творчеството на академик Константин Косев. Знаете, че това е най-големият специалист по история на българското възраждане, автор на десетки книги, стотици, хиляди статии, студии. И ние си позволихме да донесем пред вас двете последни за сега негови книги, които са свързани с възраждането и с освобождението на България. Първата книга се нарича Българския възрожденски дух. Тя беше представена в редица градове и в София. А най-новата книга на академик Косев, Априлското въстание и възникването на княжеството България, е посветена именно на тази прочута 140 годишнина. И ние с академик Косев, академик Марков, главно обикаляме като едни Матей Преображенски миткалата страната. Така че изморихме го малко този велик човек, но той е издържлив. И ето го тук пред вас. Какво да кажем за тази книга? Преди всичко, академик Косев години наред изследва възраждането, епохата на възраждането и подготовката, възникването и хода на Априлското въстание. Негова е заслугата да се покаже всъщност в какво се състои значението на Априлското въстание. Имаше години наред една инерция, която представяше Априлското въстание като неуспешно, като погром. Акцентираше се върху трагедиите, планетата, Батак, пожарите, Перущица, което е вярно, но всъщност в сянката на тези акценти оставаше и изключителното значение в какво се стои това значение и величието на това въстание. И академик Косев го доказва по един блестящ начин и с тази нова своя книга. От много години и съм се автор на три издания за история на Априлското въстание. Сега по повод 140 годишната сключихме споразумение с издателството Захар Стоянов да направим един научно-популярен очерк за въстанието. И тъй като аз съм доста навътре в темата, оглеждайки се, вече връщайки се назад във времето и забелязах нещо, което винаги ми е правило впечатление, но някак си нямах достатъчно кураж да кажа направо нещата както със собствените им имена. Този път обаче реших, че юбилея е достатъчно причина да се каже истината направо. Вие знаете, че Прилското въстание е потушено с големи жестокости и с репресии и че по един и същи начин са всички градове противника е смазал въстанниците. Обаче, когато сравних въстанието с други подобни национално-освободителни въстания в Европа, се оказва, че това е единственото въстание успешно, което постига политическата си цел.
което е не погром, а триумф. Тъй като всяко възстание се прави, за да постигне някаква цел. И възстанието в България през 1876 година наистина губи битката, но печели войната. Това беше за мен едно радостно прозрение, което аз реших да в този очерк да го дебело да го подчертая и да го кажа разбираемо. От тази гледна точка написах очерк. Да покажа, че това не е, защото е много досадно да четеш как в този град, в този град, това селище, се навсякъде по един и същия начин. Ясно, те не са възставниците очаквали, въобще не са очаквали, че те ще сломат от Османската империя. Обаче те са имали едно прозрение, че ще интернационализират българския въпрос така, че българите да стават политически субект на международната арена и да потърсят политическо решение. Нещо, което стана. И фактически Априлското въстание доведе до създаването на Княжество България. Само няколко месеца по-късно въстанието донесе свободата на България. И по такъв начин аз стигнах до заключението, че не може да се говори за неуспех, а за успех. И че жертвите, пролятата кръв, е имало защо да бъдат дадени, защото без жертви, без кръв няма свобода. Добре, а вие се интересувате и изключително от един въпрос. Отношението на някогашния германски канцлер Ото фон Бисмарк към източния въпрос. До къде ви доведе този ваш интерес? Ви доведе ме до там, че се оказа, вижте сега, като казвам интернационализация на българския въпрос, и едно време са те апостоли, които са инициатори и осъществители на Априлското въстание, са разчитали най-вече на неговия международен отзвук. Не на битките по села и градове, а по това как ще поднесе на международната арена. А Априлското въстание, най-силната му страна е отзвук. И то попадна на благоприятна международна среда, когато българският въпрос предизвиква силен резонанс в цяла Европа. И това е важното, че заинтересовани политически субекти на международната арена се възползват от него. В името на своя кауз, в името на собствените си интереси. Това нещо го виждаме в Англия, Солсбъри сигурно сте. Не Солсбъри, а Гладстон сте чули, Дегуш, Бушури и шефа на либералната партия, който се бори за власт в Англия срещу партията на консерваторите, начало с Дизраели, Биколсфилд, който е известен с най-големия крепител на Османската империя и на Султана. И Гладстон се възползва от българския въпрос, от Априлското въстание, неговото поражение, за да предизвика цяла пробългарска кампания в своя интерес. Борбата за власт против консерваторите. И тогава български въпрос му дава храна. Разбирате ли? И става вече тяхна кауза. И те още повече подполагат международния отзвук и ефекта, политически ефект от възстанието. Същото става в Германия. Само че там се ползва не опозицията, а държавния мъж. Кайзера и неговия канцлер Ханс Бисмарк, който, когато го съобщават, че има възстание в България, и той казва, това ми е дар от небесата. Защо се радва?
Защо толкова много се радва на една остария България? Защото, каза сега вече, аз ще мога лесно чрез българския въпрос да вкарам Русия във война срещу Османската империя. Царят ще бъде принуден да извади меч. И априлското въстание става съюзните на Германия. Българите стават много нужни. Много нужни. Стига се до там, че в вестниците, контролирани от княз Бисмарк, далеч след априлското въстание, което е отдавна смазано, края на юни, в германската писа продължава да пише за страшни бойове в Балкана. Измислите. Обаче има полза. Политически. И третия субективен фактор, който много се възползва от априлското въстание, са руските славянофили. Руските славянофили водят една традиционна политика на натиск върху правителството и цар Александър II за активна политика на Балканите и за част по-скоро война за освобождението на братите славяни и православни славяни. И априлското въстание им дава им аргумент. Дава им аргумент. И тези три фактора действат в една посока. В една посока. Едновременно. И се стига до царя, въпреки че твърдо казва, че няма да воюва, тъй като се страхува от нова антируска кримска коалиция. Знаете вие, Кримската война, Русия претърпя пълно поражение и преживя големи сътресения. Този път рискува и води една тежка, но рискована война. И затова не е чудно, че и мира, който случва, така да се каже, не много убедителен. Добре, и един малко пост. И това всичкото става благодарение на Пилосово. Искам само, ние все пак, за да оценим едно събитие, трябва да го сравним с подобни. Какви са подобните събития? В Европа има няколко национално-освободителни въстания. Едното е полското от 1831 година срещу руското господство. Следващото е 1863 година пак срещу руското господство. Унгарското, което е 1848 година срещу Хабсбургите. Всичките са неуспешни. Извършват трагично. Не си достигат никакви цели. А смазан и трагично. Нашето Илинденско-Преображенско въстание, което е 10 пъти по-мощно от военна гледна точка от Априлското, завършва с трагедия. Защото на международната арена никой не му обръща никакво внимание. Едно е някой човек да каже, и тия момчета, тия храбри мъже, какви жертви дадаха, колко кръв проляха. Ще поговори някой друг ден и след това ще забравя. Но когато то стане част от неговите намерения, тогава вече то става голяма сила. И нашето априлско въстание се оказа, че е имало голям късмет. То попада точно на момента, когато от него се нуждаят. Нуждаят се мощни фактори, които извеждат неговото дело на преден план. И умножават многократно неговия политически ефект. И затова може да се каже, че сражението е загубено, но войната е спечелена. Това е така не казания директно извод от книгата, че българската съдба, историческа съдба е под власт, абсолютно
на международната политическа коректура. Зависи каква е коректура. Аз ви споменах за Илинденско-Преображенското възстание. И там се лее кръв, и там се воюва за една хубава кауза, обаче няма късмет. А що няма късмет? Защото не пасва международната политическа коректура. Няма. Просто няма велика сила, която да те подкрепи. Сега виждате какво става с Кюрдистан. Ами те са точно по времето на Прилското възстание също се борят за своя държава. Също. Те са 40 милиона население. И те се борят. Обаче не попадат на подходящо. Влака не тръгва. И до сега. Те просто не отказват. Международната политическа коректура е неподходяща за тях. И до сега. Никой не им подкрепя. Така че нямаме никакво основание. А ние в нашата съдба имаме няколко фактора, няколко случая, в които международната политическа коректура ни помага. Не помага просто. Един случай е с Априлското въстание, което е щастливо. Втория случай е със Съединението. Защото никой не си бърна пръста да попречи на нещо, което противоречи на великите сили. Великите сили са турили подписа си, че няма да допуснат голяма България. Обаче Съединението става без да гръмне една пуща. С подкрепата на негово личество султан. Ми това е гаранта да се запази разделението. Обаче султана са пречи не вижда. Щастливо обстоятелство ми, щастливо е. Стана ли Съединението? Стана. Без жертва. Другото, веднага още друго събитие. Образуването на царство България. Нали знаете, че 22 септември 8 година цар Фердинанд провъзгласява царство България. По същия начин никой не реагира. Никой велика не е против и стар. И четвъртия, Крайовската спогода. Как получихме Южна Добруджа? С разрешението и на Хитлер, и на Сталин, и на така, и Великобритания и САЩ. Нещо да са казали нищо. Фюрера и даде Южна Добруджа. С някакви такива съображения Сталин не възрази. Пак щастливо обстоятелство. Без да гръм на една пушка, получаваш толкова много голяма територия към България. Обаче, това са изключения. От тук нататък всичко, което е станало, се е за нашето, за против България.